Имаме щастието живота на Янаки Манасиев да е свързан с Търговище и с Шумен, но освен с Ленинград и Велико Търново. Това плюс ли е за изобразителното изкуство в региона? Когато изложбата пристигна в Шумен, си помислих точно същото, че всъщност той се е разделил върху няколко града. Търговище, Разград, Шумен и Велико Търново. Всъщност той прекарва различни свои периоди в тези градове. Както знаем, той е роден в Божица, в село Божица, в този край в Ястребено, изкарва и началното си основно образование. По-късно вече следващите периоди са свързани с следването му в академията, в Шумен, той в Шумен изкарва и военната си служба и по-късния вече период, който е свързан с Търново и неговата специализация в Ленинград. Това са различни периоди и различни моменти от неговия живот. Когато се обърнем към един до толкова неконвенционален художник, който като че ли е част от своето поколение, но пък и не се страхува да излезе извън калъпите му, как трябва да го оценим и имаме ли право изобщо да поемем инициативата да го оценим с днескашна дата, с късна дата? Ами вече от късна дата, както казвате, се появяват и оценки. Тези оценки се дават от хора, които се занимават с изкуствознанието и действително, както и чета в момента на професор Георги Костов, един каталог, издаден за Янаки Манасиев, той го нарича еретик на своето време. И до известна степен това е верно, защото колкото и от сегашна гледна точка неговото изкуство да изглежда така съвсем по-леко еретично, ако мога да кажа, в сравнение с това, което в момента избоява, все пак за времето, в което Янаки Манасиев живее, това нещо наистина е един бунт. Ако се обърнем към жанровете, в които твори художника, няма как да не отчетем големия брой женски портрети, които той прави. Също така и графиките и фигурните композиции. Да. Това нещо се развихря в неговото творчество, най-вече в Търново, където той спечелва конкурс и става преподавател в Търновската академия по живопис. И там наистина той сред моделите и сред хората, които и студентите и той портретува, намира нещо много изключително ценно за неговата творческа дейност, а именно портрета, фигуралната композиция. Той се впуска така със една голям жар в тази област. Там също прави и литографии, графики на линолеум, на картон. В общи линии Търновския период е един много силен период за Янаки Манасиев. Също и се добавя и тази специализация в Ленинград, където той директно се сблъсква с именно тези автори, които той е харесвал. От френската школа също големите реалисти, като Рембрандт, Енгър и така нататък. По този начин той някак си прави една кулминация в своето творчество и, за съжаление, в непродължителния живот, който има. Това пък ни дава повод да го разчетем като един европейски автор с отношение не само към националното, но и към световното изкуство. Не смятам, че може, защото той е бил, така да се каже, увлечен в френската школа, в големите френски художници, Пикасо, Матис, също и в руската школа, Врубел, правил сериозно впечатление. Потапял се в тая атмосфера, живеел е в това нещо и това нещо се вижда много ясно в неговите картини, които всъщност обаче носят нещо неподправено, като че ли един превод правил на всичко това, което той харесва на българската територия. А очаквана ли е асиметрията между женските и мъжките портрети на автора? В смисъл... Че преобладават отчетливо женските? Еми определено харесва жените, явно човека, но това е за един творец. Женската фигура е много важна. В смисъл голото тяло, портрета, женския портрет. Винаги в историята на изкуството това нещо е вълнувало художниците и също и Янаки Манасиев се вълнува от женската красота и ние го виждаме и в тази изложба, която е тук в Шумен. Той е известен и с интерпретациите, които прави
добави на някои големи исторически събития в нашата история. Ще видим ли и това му лице в изложбата? За големи събития в тази изложба не мисля, че може да се... По-скоро преобладава портрета, композицията, част от тези ленинградски период, който е, но за големи събития тук не мога да кажа, че присъстват картини, но действително той се занимава и с подобни теми в своето творчество. Да очакваме ли изненади за самото откриване на изложбата? Тя е една от важните гостуващи през тази година в Шуменската галерия. Първа, като за годината изява в нашия план, така да се каже, поканихме и академик Светлин Русев, но за съжаление му пречат някои негови ангажименти да дойде, но обеща поне да изпрати нещо, което той е писал за Янаки Манасиев, и ако това се случи, може би ще прочита нещо от него на представянето на изложбата.